Нека да дадем внимание да чуем Божието Слово, посланието на апостол Павел, второто послание към Тимотей, глава 2, от 7 стих до 21. Размишлявай върху това, което ти казвам, и Господ ще ти даде да разбереш всичко. Помни Исуса Христа от Давидовото потомство, който възкръсна от мъртвите според моето благовестие, за което страдам до окови като злодеец, но Божието Слово не се връзва. Затова аз всичко издържам заради избраните им, за да получите и те спасението, което е в Христа Исуса, заедно с вечна слава. Вярно е това Слово, защото ако сме умрели с Него, той ще да живеем с Него. Ако устоим, и той ще да царуваме с Него. Ако се отречем от Него, той ще се отрече от нас. Ако сме неверни, той верен остава, защото не може да се отрече от себе си. Той запомни и заръчва им пред Господа да не влизат в претирни задребнавости, което никак не ползва, а за извращение на слушателите им. Старай се да се представиш одобрен пред Бога работник, който няма що да се срамува, като излагаш право словото на истината. А от скверните и празнословия отдалечавай се, защото те ще отиват все по-далече в нечестие. И учението на такива ще се разяжда като гангрена, от които са Имен и Филет, които се отрекаха от истината, като казват, че възкресението вече е станало, да съберат вярата на някой. Но твърдата основа, положена от Бога, стои, имайки този печат. Господ познава своите си и всеки, който изповядва Господнето име, да отстъпи от неправдата. А в един голям дом съдовете не са само златни и сребърни, но и дървени и пръстни, и едни са за почетна употреба, а други за непочетна. Проче, ако някой очисти себе си от тия заблуждения, той ще бъде съд за почтена употреба, осветен, полезен на ступане, приготвен за всяко добро дело. Амин. Баща наш небесен, благодарим ти за твоето чудно слово, което си ни дал да се получаваме от него. Молим се ти да ръководиш нашите размишления върху твоето слово. И онова, което научим от словото ти, дава ни мъдростта и силата на духа ти да го изпълняваме в нашия живот. Това моли в името на Христа. Амин. Нека намерим и хвалим Бога с песен 214 от песарките, песен 214. Свят да съм желая, всякога по свят. Спаса да познае, както съм познат. Чист да съм и по-чист в сърце и ум. Верен и по-верен всякога да съм. Песен 214. Jesus,
Съдовете не са само златни и сребърни, но и дървени и пръстни. Едни са за почтена употреба, а други за непочтена. Впроче, ако някой очисти себе си от тия заблуждения, той ще бъде съд за почтена употреба, осветен, полезен за стопанина, приготвен за всяко добро дело. Това е 2 глава, второто послание на апостол Павел към Тимотей, 21, 20 и 21 стих. Често пъти ние се изненадваме от постъпките на много хора. Очакваме, че постъпват по един начин, а те постъпват по съвсем друг начин. А някой пъти ние сами се изненадваме, че вършим неща, които не трябва да ги вършим. И след това казва, бе, трябваше да го направим. Или казват, аз никога до сега не съм вършил това нещо, но го извършил. За какво става това нещо? Тук ни казва словото, че човеките са различни. Както виждаме тук, апостол Павел описва много положения на състоянието на човеците, дори един казва, предадох на Сатана, други, че говорят неща, които не трябва да се говорят. Това са хора, които са вътре в църквата. Защото той пише посланието към апостолът и споменава тези вярващи хора. И ние виждаме, че Бог дели човеците на две. Ние поначало човеците разделяме хората хоризонтално. Ниши, по-висши, средна част пък е много модерно за говори за средна класа по средата, а други повече класа. И образовани, необразовани, да повече академици нагоре, но Бог дели вертикално. С мене, против мене, повече нищо. Вярваш или не вярваш. Вярваш в Бога или не вярваш в Бога, но освен това Словото казва, че има люди, които могат да разбират духовните неща и люди, които не ги разбират. Казва, едни са плътски люди или естествено родени и други, които са родени от духът. Естествено родените не разбират Божите истини и често пъти ви се очудали толкова обикновено неща говорите на човека, така да не го разбирам, не го разбирам, не знам какво е. Имах един заедно работа и той ми каза, ума ме е помитлите за такива работи. Не разбирам. Но тук апостол Павел казва, че има и християни, които са плътски. Плътски християни. Сега искам в началото да разберем нещо. Божието слово плът значи две неща. Плът тялото и плът греховното естество на човека. И сега плътски християни са тези, които вярват, ама техният живот се контролира от грехът. Християни, които вярват и техният живот се контролира от духът, те са духовните християни. Но Бог не налага нещата на човеците. Защото Бог е любов. Любовта само дава и желая да постъпва така, както е най-добре за човекът. И затова Бог не насилва човекът, защото той го създава под своя образ и подобен за своя слава. И му предлага всичко. И го предупреждава какво трябва да прави и какво не трябва да прави, и какви ще бъдат последствията от това, което той върши. Но любовта не се изменя. Бог не се изменя по никакъв начин. И затова не насилва човека, защото ще отиде против себе си. Тук ние виждаме, Бог не може да противоречи на себе си. Той е верен. И толкова. Той е любов. Повече нищо. Любовта дава и раздава всичко това, което има. Затова апостол Павел, като говори на Коринтяни, казва другите дарби, каквито да са, отпадат. Любовта обаче не отпада, тя не се изменя. Бог спасява човекът, след това му дава сила да не върши грях. И това е проблема в много християни. Ама светата вика сила, какво да правим? Но Бог дава сила. Когато се излекува този 38 години болник, какво му каза? Не се грешава вече.
Значи може да не се съгрешава. Щом го Христос казва, а той не ли лъже, нито ни подмамва, когато освободи тази жена, която беше доведена при него за осъждение. И след това, като приключи тая среща с всичките тези фарисеи, и Христос си казва: какво стана? Никой ли не те осъди? Никой. Аз вика не те осъждам. Иди си, не съгрешавай вече. Как трябва това да правим? Да не съгрешаваме. Апостол Яков е много ясен, казва: ако някому не достига нещо, нека иска от Бога. И той ще даде. Трябва ти сила, иска от Бога, той ще даде. Трябва ти да устояваш, иска от Бога, той ще даде. Но да устояваш, апостолът като пише в посланието към евреите, казва: до сега не сте се съпротивлявали до кръв с грехът. Но това да прави желание. Няма така какво да правим. Ти се съпротивляваш, ти участваш в битки и се биеш. И може да се пролие кръв. Но ти трябва да устояваш. Но тук е проблема там, че нашето тяло е много удобна завеса да скриваме наши слабости, наши прегрешения. Какво да правим, като това не е нашето естество. И именно плътта е много удобно прикриване за тези неща. Но Словото казва, че трябва да сами да се очистваме. Пък ни очистваме, напред не знаем какво е чисто и какво е нечисто, но след това той очаква от нас да се чистим сами. Ето тук апостолът съветва Тимотей, ако човек очисти себе си. Ако той чисти себе си. И тук в второто послание към Коринтяните, 7 глава, апостолът дава нареда на коринтяните и казва, като имаме тези неща, нека очистим себе си. Ние да чистиме. Бог очаква от нас, че ни дал всичко това, което ни е необходимо. Всичко, като е необходимо, ни е дадено, така казва Словото. Апостол Петър пише в своето второ послание, 1 глава. Всичко, което ни е потребно за живота и за благочестието е на наше разположение. И следователно очакваме ние да го използваме всичко това, което е дадено. И тъй казва любезни, като имаме тия обещание, нека очистим от цели си, от всяка плътска и духовна нечистота. Кой ще го очисти? Ние казва да очистим себе си. Значи на първо място ние чистим себе си от всички тези неща. Защото Бог иска да бъдем чисти. Но ето нещо малко повече се казва. Не само да чистим себе си, а да отсичаме някои неща. Просто ги отсичаш. Как казва Христос, и е записано в Евангелието от Матея 9 глава, казва: ако те съблазнява окото, извади го. Ако те съблазнява ръката, отсечи я. Ако можеш да вършиш тези работи, които Бог не казва, отсечи ръката. Ако те съблазнява ногата, отиваш там, където не трябва, казва, отсечи го. Защото казва, за тебе е по-добре да влезеш не дълга в Божието царство, толкова да си цяло бъде хвърлен в пълния пъкъл. И още нещо измисля. Умъртвавай те. Очистай, отсичай, умъртвавай. За да не действат вече в твоя живот. Това е, което ни съветва Словото. Очистваме, отсичаме, умъртваваме тези неща, които не спъват в нашия живот. Защото апостол казва, ако живеете по път, ще умрете. Може да имаме претенции, че сме вярващи, че тия много години сме вярващи, но ако грехът ни контролира, ни казваме, какво да правим, това е животът, такова не... Ние живеем в тази страна, живеем между тези хора. Какво да правим? И какво да правим? Вършим си грех. И Словото казва, това е плътта. Вие живеете в плът, казва, ще умрете. И ето тук апостол Павел дава един пример, който разбира се го взима от Христос. Той казва, че ние Царството Божие и вярващите представят един голям дом. А Христос, ако си спомняте, казва, отивам да ви приготвя място. Един голям дом, но в този дом, казва, има много съдове. И той казва, ако някой очисти себе си, ще бъде съд за употреба на Господаря, почетен.
какво да се очистим? От гнили думи. Говорим много неща, които не трябва да ги говорим. Ами по-добре ни казва. Във връзка с много работи и така. Но просто отказва говоренето да бъде подправено със сол, да принася благодат, а не да говорим гнили думи. Преди години един писател се беше сял в един литературен вестник, казва, че хората казват словесни храчки, пълни с словесни храчки, които ги избълват навънка. Гнили думи. Това е съветът, който ни дава Словото. Никаква гнила дума, казват, да не излиза от вас. Никаква гнила дума да не излиза от вас. Апостол Яков разглежда много добре в своето послание в първата глава още езикът на човека, как говори и проклетие, и благословие, и казва, че този език се запаля от пъкала и принася много зло. От Стария Завет, особено в Притчи, се говори много за езикът и как трябва да се контролира. Други думи. Клюки и празни слова. Приказки, които не са заговорени. Апостол Павел вика, говори там, вика, дори не трябва да се споменават такива работи между вас. Христос казва, че от препълнено сърце говорят устата. Значи, какво е в сърцето ми, това излиза навън. Което апостол дава съвет на ефесяните ми четем в 5 глава, 3 до 4 и следното. А блудство и всякаква нечистота или сребролюбие да не се даже споменува между вас, както прилича на светии, нито срамотни или празни приказки, нито подигравки, които са неприлични неща, но по-добре благодарение. Това е съветът, който ни дава Словото, да не се намира между вас. Днес носих няколко книги за подвързие. Имаше в нашия квартал един подвързач, който беше словослагател, Байменон. Беше много начетен, имаше много литератури, понеже се познавахме. Той ми даде един сборник от разкази и там намерих една интересна новелка, малка, и беше заглавена 11-та неписана заповед. Не клюкарствай. Клюката съдържа малко истина и после се доставят други неща. И се разказва, че един интересен случай. В един малък град пристига млад проповедник. Започва работа. Един ден намръкнало, една момиче идва и го казва, че майка ме е болна, казва, и иска да дойде да се моли за нея. Той преценява нещата и казва, добре, утре си тръгнем, мама каза сега. Той сам на тези на края на лицето и тръгнат. И се понася молата в селе град. Дъщерята младия проповедник, дъщерята не деклация помъкно и директ навънка. Докато Айдаля го изгони от града. И клюкарство е. Да не се намери, казва, никаква гнила дума. Но Христос предупреждава. За всяка празна дума ще отговаряме пред съдът. За всяка празна дума. Христос го казва. За всяка празна дума човеците ще отговарят. Затова внимава какво говориш. От препълно сърце. Ако чете Стария Завет, ви си видите, че видите това, което говорят и го мислят, точно това не се случва. Като Бог води чрез Моисей людите си към Ханаан, те какво? Изведени тук да не умориш в пустинята. И децата да умрат. И кой му казва Бог? Що ми искате да умрете? Що умрете в пустинята? Ама децата ви ще влизат в Ханаан. Но вие ще се умрете в пустинята. И затова Христос казва, за всяка празна дума ще отговаряте. Трябва да чистим себе си.
от своя егоизъм. Човекът винаги се смята за прав. Другите са виновни. Другите. Аз не съм. И това просто е като едно генетическо увреждане в нашия народ. Все някой му пречи, но той не е виновен. Другите пречат. И другите пречат, като на нации ни пречат. Не само като отделни лидери ни пречат, но и като на нация някой друг ни пречи винаги. А ние винаги сме прави. Като смята себе си за прав. Именно това е неговото естество грешно и той смята, че онова, което той върши е най-доброто и най-правото от всичките други. Затова Словото ни съветва именно да очистваме тези неща от себе си. И накрая Словото казва да се числим от делата на плътта, от делата на грехът. И тук много картинно ги дава апостол Павел в посланието към Галатяните. И това е 5 глава, 19 и 21 стих. Аз ще ги прочета и ще види сега колко от тези дела на плътта са свързани с тялото и колко с духът. Макар че ги казва делата на плътта. Делата на плътта са явни. Те са блудство, нечистота, сладострастие. Това е цялото. След това казва идолопоклонство, чародейство, вражди, разпри, ревнование, ярости, партизанства, раздори, разцепление. С какво са свързани? С духа. С нашето духовно естество, не с телото. Казва дела на плътта, за които ви предупредих и ви предупреждавам, че които вършат такива дела, нямат дял в Божието царство. Така че Словото Божие иска да се очисти от тези неща. Ние да се чистим. Защото Бог ни е простил греховете чрез вера в Господ Исус Христос и ни очисти от греха. Не знаем кое е чисто вече. Но сега вече ние трябва да пазим себе си, за да можем да бъдем употребявани. И затова апостол казва на Тимотия, ако човек очисти себе си от всички тези неща, ще бъде съд за почетна употреба. Este книгата Даниил, мисля, още в началото какво решават да бъдат чисти, да не се оскверняват от нищо. Но те са пленници, друг ръководи всичко, но те се решават себе си и почват именно това да вършат и казва Господ нареди така, че те придобиват благоволение между людите. Защо? Решават да пазят Божието Слово и Божите думи. Тук една от биографските на един голям християнин. Това е Джордж Уилямс. Той е създател, той е инициаторът на тези младежки християнски дружества. Той е повярвал още като младеж на 15 години, взима решение в своя живот и той пише следното: Бог ми помогна. Не мога да опиша радостта и мира, който изпълни душата ми, когато за първи път видях, че Исус Христос е умрял за греховете ми и че Той ми е опростил. И на 22 години той пише следно: какво е длъжността ми в работата? Да съм правдив, никога не лъжа и не прикривам истината. Що трябва да правя? Да уповавам на Бога. Той ми казва, че за нищо да не се грижа, на Него да предоставя бъдещето си. Господи, усили вярата ми. Искам да съм правдив и свет в работата си, да я върша за Христа. О, Боже мой, Ти ми даде пари. Искам да ги употребявам за Тебе. Дай ми мъдрост да ги употребявам полезно. На 22 годишна възраст заминава за Лондон, англичанин, и там се хваща работи в една голяма работилница. Има към 140 младежи тази работилница. И тук той замисля: тия младежи, като свършат работа, отиват в кръстните. Трябва да им се намери занимание.
Проблемът е там. От свършването работа, казва, от 6 часа до 8 часа, докато се прибират какво ще правят тези младежи. И тогава започва именно това събиране на младежите и така се основава това младежко християнско дружество, което се разпространява в целия свят. Младежите да се събират, да изучават Божието Слово, да общуват помежду си, но да не са в кръчмите. Ако чисти себе си, ще бъде съд за почтена употреба. Това е слово. Един дом, казва, има много съдове. Има и златни, и сребърни, и пръстни, и дървени. Но дали ще си едно златно блюдо, в което домакинът ще пренася плодове, или ще бъдеш една кофа за булка, това зависи от тебе. И едното е съд, и другото. Но едното започва на употреба. И затова апостол Павел дава този съвет към Тимотей. Домът е голям. Има много съдове, но едни се започват на употреба. Ако искаш домакина дом, който обзавежда този дом, да бъдеш съд започват на употреба, трябва сам да се пазиш чист. Сам да се пазиш чист. Бог те очистил, но ти живееш в този свят. Отговорността е вече твоя. Знаеш онова, което трябва да правиш. Трябва да чистиш себе си, за да бъдеш употребен. Имали сте внимание на тази притча, в която Христос говори за сеячът и за семената и как паднат на различни места. А едно казва, падна на добра земя. Добра земя. В Евангелието от Лука, евангелист Лука казва, дава се плод постоянно. Но евангелист Матей е малко по-подобен, понеже митничар знаят цифрите и тя казва, едно дава 30, друго казва дава 60, а друго казва дава 100. Христос обяснява. Сеячът е, казваш, Божият син, човешки син. Семето е Словото. Добрата земя е сърцето на човека. И сега какво става? Семето е едно и също. Сеячът е дъхът. Един и също. И почвата е една. Добра земя падна. Ама резултатът е различен. Едно дава 30, друго 60, друго 100. От какво се получава това нещо? Ето тук е Словото, не разкрива. Посланието на апостол Петър, своето второ послание, първата глава, след като ни казва, че Господ е дал всичко това, което е потребно за живота, какво ни казва? Затова казва, прибавете всяко старание. Вие прибавете всяко старание и прибавете. Ето го нашата работа. Ние да прибавим старание, да прилагаме към това, което Бог ни е дал. Защото той казва, прибавете на вярата, добродетел, на добротата благоразумие, на благоразумието седеобождание, на седеобожданието дързост, на твърдостта благочестие, на благочестието братолюбие, на братолюбието любов. Но ето го предупреждението сега. И това се отнася за нас. Защото ако тия добродетели се намират у вас и изобилват, те ви правят да не сте безделни, нито безплодни относно познаването на нашия Господ Исус Христос. Но оня, у когото не се намират, е сляп, късоглед и е забравил, че бил очистен от старите си грехове. И вършим тези неща, казва, имаме изобилен вход към Божието царство. Сега, в един дом, съдовете са много. Но има започетна и непочетна употреба. Какво си по този дом? Кофа за буклук или блюдо, в което се поднасят плодове? Ако човек очисти себе си, казва, ще бъде съд, употреба на Господа. Приготвен за всяко добро дело. Бог иска това да бъде. Членове, които той да употребява за всяко добро дело. Бог да ни благослови, да приложим старание, да очистим себе си,
за да бъдем съдове за почетна употреба. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за Твоето чудно слово, което си ни дал. Благодарим ти за тези поуки, които ни даваш чрез Твоето слово. И ти се молим, че благай със Святи Дух да ни даваш силата и мъдростта и да ни даваш тази увереност в себе си и сила да се съпротивляваме на грехът, да ни даваш мъдрост да чистим себе си от всяка заблуда и всичката неправда в този свят, да можем чрез силата на Святи Дух да бъдем използвани от Тебе за прослава на Твоето име. Благодарим ти за всичко.